До 30 септември земеделските стопани, които са кандидатствали по интервенциите в областта на околната среда и климата или биологичните интервенции през кампания 2025, подават в СЕУ документи. Здравейте, фермери! Аз съм Виктор от nivabg.com и съм отново с вас с важна информация за документите за субсидии. До 30 септември е крайният срок, в който трябва да подадете всички необходими документи, ако сте заявили участие в някоя от екологичните интервенции за кампания 2025. Най-важното, което трябва да знаете е, че ако кандидатствате по интервенцията за устойчиви сортове или местни сортове, трябва да представите документи за закупени семена. А ако имате трайни насаждения, ви трябва и документ от агроном или ИАСАС. За възстановяване на пасища се изисква специален план за сеитба, изготвен от агроном и одобрен от специалисти от Селскостопанска академия или Аграрен университет. Ако сте кандидатствали по интервенцията подвижно пчеларство, трябва да представите приемо-предавателен протокол за опрашване. За биологичното растениевъдство се изисква документ от агроном. Помнете, че документите се подават през системата за електронни услуги, СЕУ, и трябва да бъдат с краен статус подадено заявление. Не чакайте последния момент, защото след 30 септември системата се заключва. За да ви улеснят, са изготвени специални указания по интервенциите, които ще ви помогнат с попълването на документите. Линк за тях има в коментарите на видеото. Търсите ли гуми за трактор? Нашите приятели от Транскар Влади имат всичко, което ви е нужно. Напишете в коментарите размерите, които ви интересуват, а ние ще ви изпратим оферта на лично съобщение.